Радиотеатърът представя Йордан Радичков. Суматоха. Тревогата клечи край нас като куче, клепнало на задницата си. А ние копаем кладенец. Дълбаем твърдата земя. Ена. През целият живот дълбаем. Копаем кладенец. И като къртове гризем неподатливата земя. Дълбаем твърдата земя. Копаем кладенеца на живота, за да открием на сухото му дъно една сълза. Мамка му и праси! Помози Бог, Гоца! О, дал Бог добро, ламбе! Пак прасето ли? Да, бе, мамка му и прасе, бе, ще взема да го продам! Само ми еде храната! Колкото повече еде, толкова по става на трион и му расте зурла! Това е сръбска порода. Те тия сръбски прасета не пълнеят. Ти остави, че не пълнее нищо, ре! Оня ден се загуби, та се преби да е търза тая пралица! Стока се не губи! На, цонке, на, на! Стока се не губи, ама то той не е стока! Ако се е набутало в гората, ще го изядат вълци! Няма да го изядат! Сръбските прасета са свирепи! Абе и аз така си помислих, но ако вълци са много, ще го изядат! Мислих, път тръгнах да го търся! Тъмното! Тъмното ми е! Мамя! Мамка му и прасе никакво се не обажда. В гората се нищо не вижда, очите си изповадих, па се набутах в едни тръни. Целия ми изподраха. Ама как съм тръгнал да я търся тая пърлица, и не мога да се върна назад, нали? А добра среща! О, да, Бог добро, Лило! Къде е стая умряла лисица? Ще удара кожата, защото ми изяде всичките кокошки. Тая лисица не е никак умрела, ами само дето се преструва на умрела. Ма ти, мигър, не знаеш, че лисицата обича да се преструва на умрела. В тия работи човек трябва да е по-дявол, ако не иска да го минават баламската като оня селенин, дето отишъл за риба, па наловил цяла кола риба, па като се връща, гледа, че на средата на пътя лежи нещо. Кога доближи до това нещо, то да излезе лисица. Лисицата умряла на пътя и само чака селенина да мине, та да я хвърли в колата. Хвърля е той в колата, значи и си говори на ум, че му се е паднал голем късмет и риба хванал и кожух за жената намерил. Кога пристига, вика отдалече на жена си: отвори, Ленче, да видиш какъв кожух ти нося. Ленчето ще си изпотруши чоката да тича. А кога гледа? В колата ни лисица, ни риба, ни дявол. Лисицата, което можела, изяла. Който не можела, изфърлила по пътя и дим да я нема. Тъй, че на лисица вера аз немам. Абе, ти знаеш ли, че си прав? Едно време един разправеше нещо доста подобно с едного от горните села. Той същия се връща с цяла каруц и среща прочие лисицата насред пътя. Разгиле, казал той. Хвърли лисицата в каруцата и си прави едни дебели сметки. Как ще продаде рибата, как ще направи кожух на жена си, и почва да скандира: насам, народе! Айде на Келепиро, народе! Скандира той, жена му разбира каква е работата и прочее, и айде и тя на Келепиро. Ама кога гледат в каруцата ни лисица, ни риба, ни Келепир?
Лисицата, което можала, изяла, което не можала, прочие. Тъй, че тя щом един търговец е минала, проселелин пък е тен ще мине. Та гледа и тебе да те не мине прочие. А тя ме мене не може мине. Тя те тебе не може мине, стига да не й вярваш. Дори да е умряла, пак не й вярвай. Ами, дери, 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 не вярвай. Ех, път ти да ме убиеш, аз пък няма да вярвам. Аз пък кът си измъкнах на поляната и разгледа. Гледам пърсето. Белее се и очите му светят насреща ми. Гъци, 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 вика му, а то не мърда. Мамка му и пръсе тръгнах към него доста свирепо, пак не мърда. Ритнах го още по-свирепо, хич не мърда. Топа да излезе един изгнил пън от тия, дето нощем светят. Като се взех после оттам, та чак на чуката. Брех, майка му. Брех, нямам и брех. Я, вижте, Григор. Жабата е мрачно животно. Добра среща, Григоре. Що бе е мрачно? Дал Бог добро, но е мрачно. Не може да се спи вече от това животно. Тък му си лягам с нощи и чувам, че една жаба ми подвиква. А, да заспя? Тя подвикне. Взех камък. Хвърлих го към жабата, но вместо да млъкне, тя взе, че повика още една жаба. Едвам заспивам, чувам двете жаби да ми подвикват. Не стига, че ми викат, ами започват да дърпат юрганата ми, отиват от към гърба. Как съм скочил от яд, как съм грабнал пушката, не помня. Дигнах пушката право в жабите. Оле-ле, оле-ле, извикаха те и паднаха на земята. Кога гледам? Жена ми. Гъци, гъци, но, Сонке, но, ами ти какво ще правиш тая умряла лисица? А тя не е умряла, а само се преструва на умряла. Ами, Гър, не знаеш, че лисицата обича да се преструва. Е, как аз да не знам? Та нали един селен отишъл за риба? Цяла кола наловил и като се връща, гледа по средата на пътя една умряла лисица, само че женска. Хвърля селенинат лисицата в колата и мисли с пътя какво да прави с нея. Па накрая си вика, ще взема да направя един кожух на моята чума. Стига ме е чумосвала, че все гола ходи. Пък, ако лисицата е умряла от чума, то нека и моята чума умре от чума, да ми куртулиса. И щом пристига, почва да вика, я излез чумо, да видиш какъв кожух ти карам. Кога чумата излиза и гледат в колата, само една рибена люспа. И като взела чумата до чумосва мъжа си, чумосвала, чумосвала, та на човека му дошло до гуша. Като му дошло до гуша, той замахнал та по чумата. Мрачна работа, ти казвам. Я знам, знам, че е мрачна, ама като я удера... А, е това е гамаша. Мамка му и пръсе! До савале може да маме и пак да не ме чуе. Абе, викам, тая пролица да не е заспала някъде. Пръсето не можеш да го събудиш, ако заспи. Те имат мръсни уши, свински уши и нищо не чуват с тях. Ако се е забрала и главата в шумата, хич няма да те чуе. Дума да не става, така е. Така е, но като се хванеш... Да търсиш, а върни се. А, се върнеш. Фаниш ли се веднъж, връщане няма. Помози Бог. Дал Бог добро. Е, кво сте се събрали край тая умрела лисица? А тя не е умрела, а само се преструва на умрела. О. Нигър ти не си чувал, че лисицата обича да се преструва на умрела. За чуване съм чувал, но за виждане не съм виждал. Те пред мене все наживи се преструва, дето съм ловджия ли, тащо ли. Но лани чувах, например, че един ловджия бил отишъл за рибата. Баджанак му разправяше, че баджанак му взел от баджанака си файтона да отскочи до града за барут. Навръщане си рекал, що не хвърля един слеп кош в реката? Я що риба е? И хвърлил той един слеп кош. И напълнил файтона с риба, щото то много тия с кофа да гребеш не може изгреба. И си тръгнал после той, баджанак му разправя,
поздравявал, защото файтона хубав, колела гумени, яйове, чисто банатска работа и както си дреме. Конете отведнъж се стъписали и взели да цвилят. Гаче, рекал баджанака и си приготвил пушката. Ама то не било гад, ами лисица. Сега дали там умряла или некой е турил на пътя да му изплаши конете, не се знае. Разгеля, рекал си баджанака, то на ловджия, кога му върви, върви му. Ами да взема аз да прибера лисицата във файтона, та да облека с едно лисиче палто и ловджийката. Ама балдазата също ли е била ловджийка? Тя балдазата не е била ловджийка, но нали като мъжът и е ловджия, на нея ще и викат ловджийка. Туре той лисицата във файтона и продължава по пътя. Но вече не заспива. Като пристигне, вика на ловджийката каква е работата. А ловджийката хем отваря портата, хем му вика да не излезе някоя ловджийска история. Сокун, вика баджанакът. Добре, ама кога гледат във файтона... Сакън! Лисицата, което можала и жала, което не можала и сори! Да излъже некой прост човек лисицата като тебе! Разбирам! Ама да седне да излъже ловджия, то вече не може да се понася. Така че ти си я дери. И помни тая история с цялата и поука. Аз вера и немам никаква. Който е глупав да верва. Умен човек верва ли? А да не кажа, че съм... малко нещо хитър по наследственост. Не съм глупа вас като моите кокошки, дето ги изпоеде всичките. Тя лежи до гората, припича се на слънцето и се прави на умрела. А моите кокошки, а нали глупави, гледат отдалече и се питат, какво ли ще е това умрелото, дето е там? Ти на глупавия му дай да пита, да погледне и да пипне с пръст. Да ви кажа, глупавия човек, самото любопитство го изяжда. Щом види нещо и каже, абе, кво е това там? И пипне с пръс. А това, опа, та на глупавия само краката му остават на горе. Та тъй моите кокошки, да, кво ли е това там умрелото? И айде, да, та при умрелото. А то не е умрело, ами само се преструвало на умрело и само дето чакало кокошките да дойдат по-близо до него. Тъй ги изпоеде всичките. Го кушията има патици. Патиците и те викат, бе, какво ли е това там умрелото? Ама, не излизат от локвата да видят какво е. Нищо, че са патици. И знаем всичките, че били глупави. Бесих се тогава и се взех при гората. А тя лежи и гледа, ако може и мене да ми мине. Ама не може. Не може, защото тя е хитра, ама аз още по-хитър. Вървя точно тъй по край нея и я държа изтънко с едното око. А иначе си подсвирквам и гледам да се спъвам по-често в пъновете, тета да си помисли, че нищо не виждам. Що пънове имаше, във всичките се спънах. Краката си изпотруших и тя поверва, че не виждам. И щом поверва, фърлих се отгоре и името си не можа да каже и замре. Та хитростта с хитрост се побеждава. Господ здраве да ви дава, да устареете, да оглушеете, да побелеете, от щастие да се не отървете, както казваше моята баба фараонката, и да ни благославите, че ви водим тоя кон. Ако Атила имаше такъв кон, щеше два пъти да влезе в историята. Вземете го тоя кон, три пъти ще влезете в историята и нито веднъж няма да излезете от нея и няма да ви сполети нещастието на другите, като то влизат, то и излизат от историята. Така като хан стана тая история. Кои сте вие? Ние сме цигани конеграци. Нощта е наша посестрима. Водим тоя кон, за да ви го продадем. И едва го удържиме по пътя. Защото то не е кон, а ладна сеща. Ама нас ще, ако не го трапиме някъде. Детата ни ще умрят от глад. Ще мрът, разбира се. След като вашата нация само знае да се размножава. А една нация не трябва само да се размножава, а и да развещава. Откъде задигнахте тоя кон? От Троянската война. Тоя кон е исторически. Той е самият троянски кон.
само да го якнеш и веднага побеждаваш противника. Историята го е доказала и всичко каквото той е направил е описано. Но най-важното е, че винаги побеждава. Като го гледам, той не е подковаван от както се е родил. Обязден ли е и прочее? Как си е обязден? Може ли ламя да се обязни? Той не дава да го докоснеш. Или да й хапе и сопашката удре като с бич, прочее както казвате вие. Щом се качиш на него и те забива като чигачки пирон в земята. Опасен кон! Да купим ли тоя кон? То е добре да се хвърли човек на кон. Но защо трябва да се хвърля на троянски? По-добре е да се купи кобила. Кобилата също е кон, но пак се жреби. Та за късо време ще се народят коне. Може и конница да се сформира. То може да се купи, а може и да не се купи. Баща ми, кога беше жив, 30 години купува кон и не купи. Троянски кон не ни трябва. Ще вкараме така пърлица в къщите си, че после ще има да си скубеме косите. И аз се колебая, защото този кон не е обязден и както твърдят самите му собственици, рита страшно и хапе и не знам какво си. Кой рита? Той да рита! Ма той крота като овца! Ако имаше виме, можеше да се дои. Вълна, ако имаше, можеше да се стриже. Па не е кона, божа кравичка, та той и светия може да бъде и да стои редно в църквата за свети си свои мъченика, като завалията и абери няма, що са го мъчили. И ако нямате икона в църквата, той може и икона да бъде редно с божата майка, дето от несправедливост родила сина си. А ако църква нямате, той може и църква да ви бъде. Главата му може да съперничи на всяка селска камбанария. Такъв кон вие не сте виждали? Същински ангел и лебед. Има си всичките зъби в устата. Бебета може да гледа. Толкова е кротък. Симете го. Е, толкова кротък кон не ми се купува. Кой кротък? Той да е кротък. Ама той е луд за хиляда коне. Топ се качите на него. Веднага ще ми струши главата. Топче. Ще ми стрие скупитото. Па по мен няма да опане от вас. За какво не е тогава такъв кон? Хайми на нас за какво не е. Ние сме само продавачи, а който е купувач да го купи. Къде такъв кон ще ви се падне някога? Свиреп и кротък. Може да бъде луд за хиляда. А може да бъде и скромен за 5000. Та и скромен е, че може дори да се качиш отгоре му и пак си остава скромен. Като човек е скромен, кълне се в моята баба фараонка. Вие на нас ако не вярвате, на кого други го ще вярвате? Нашето потекло е фараонско. Едно време ни пирамиди сме правили. А сега само конекрадството ни е останало за една чест. Аз ще взема тоя кон само че заедно с сиджинката. Жив да си, ако не дейни! Остави ни поне сиджинката! Може ли нещо друго да вземе по пътя? Как ще го вържем? Аз ще ви дам сиджинката, а вие ще вземете да срещнете някъде моята крава и да я вържите. Ние да ти вържим кравата! Честен кръст, ние вече на рогато не налитаме! Веднъж те летяхме на оня, общинския бик та изпотреби сума нещо. Ранчо, дето правеше брат ви, го изкорми. И ни оня ранчо куция, него пък съвсем изкорми. Бог ще ви благослови, ако ако ни оставите си джимката. Оставете ния, и с целия пъс добро ще ви споменуваме. Ако не ви споменуваме, да пукнем! Не вярвам, дик. Ще ви споменуваме, така че ще изпотребем от споменуване. Ами, щом с добро ще ми споменувате, вземете халал да ви. Халал да ви! Халал! Европа! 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 Ще изпогирем от хълцане. Какво е то и хълцане? Сигурно циганите ни споменуват. Алал да име си джинката, хора излязоха, казаха, ще ни споменуват и ни споменуват. Ей го и шушляка иде. Добър ден! Добър ден! Да се сваля шушляка, че докато изляза нагоре по вървището и ми стана топло. Запътил си се ти да някъде, щом се облякал шушляка. Къде центъра съм се запътил. Ще отида да кажа там, като какви кучета има и с другите народи. Тото и нашите не са кучета и чувам, че някои вече почнали да ги изтребват, защото не само не са кучета, ами всичките болеци, дето се раздачат, те ги раздачат. Дига, другите народи имат кучета. Ние си мислим, че само ние ги имаме, ама те ги поимат.
Едни работи има и с другите народи. Не знам дали нещо ще можем да прикроиме и за у нас. Ама да не повярваш на очите си. Аз гледах главно какви са им кучетата. Един ден, като вървя, гледам едно куче с риза, вратовръзка с бомбе. Бузите му така избръснати, тълъщат и се червенят. Обаче шушлеците и там, скъпи. Че то ние никога няма да настигнем другите народи. Нашите кучета, кучета ли са? Ей, нашите кучета са старовремски. Ние другите народи никогаш не ще ги догоним. Аз за той ще я кажа тая работа в центъра. Какъв ще е тоя лай? Той са нашите кучета. И работа вършат, ни от зверове пазят, дай им само да скандират. От цял ден и цяла нощ скандират. А ако се зададе звяр, всички си подвиват опашките. Скимтят и само гледат да не ги фане вятъра. Я каква косматост настана. Тъй както ги гледам, и те май се са запътили на някъде, като шушлика. Ама не вярвам, Дип, да са се запътили към центъра. Никъде не са се запътили, ами това си една чиста безсовица. Я ли виждате кучката, дето припка пред тях? Тя много мършава тая кучка, па и съвсем плоска. Като че сютия се я глади. Абе ти не е гледай, че е плоска. Плоските са по-опасни от другите, дето не са плоски. Обаче, стойката й е хубава. Кога една кучка стои така, се казва, че бенува. Като съм гледал така кучка, съм се мъчил да го измисля и не съм могъл, а пък то било бленуване. Бленува, бленува, тя бленува, а другите ще се изпотрепят заради нея. Ние обаче защо бленуваме? Ами не се запретнем да направим една хайката да се освободим от тая гад. Разгеле всичките кучета са се събрали, то кучетата са само на бесовица, дето може ги събра. Хайка, най-добре ще свършим цялата работа. Само как да организираме? Вие от мене само хайка искайте. 150 човека води хлани на един язовец, щото изпояде кукурузищата на цяла община. Вярно, че ние бая кукуруз бастисахме, ама и язовеца бастисахме. Ти, Раламбия, помниш тая хайка? Как да не я помня, нали аз водих групата от Чемиша? И го псувахме тоя язовец главно на майка. На тия очимиша псовните им са 5 етажа големи. Та предимно с 5-етажни псовни и прочие помагахме. Нашето куче на псовни не свикнало. Кучешка хайка се прави свикане и само тук таме се туре псовня. Ще ги свивате така, че да са предимно в куп, а ние с Глигор ще държим купа на прицел. Кучката за мене ще остане, тя ще падне последна. В никакъв случай не първа. А ако тя падне първа, бесовицата ще се разпръсне. Дай сега насам. Лило! Лило, къде на там? Абе, сетих се, че докато аз тичам подир кучката, лисицата през това време ще вземе до Офейка. Да само това чака. Да мръдна до някъде я и бе Офейка. Е, добре, тогава ти стой на пост при лисицата. Стани! Я, пък той старото, кьора в зъб няма в устата са и то тръгнало на бесовица. За една кучка. Стой, стой! А сега от тая страна. Раз, два. Така? Гамаш, правили сме и други хайки, ама тук ти ни бастиса. Пък да взема да туря каменарски барут в пушката си, то щяхме да се изпоприбием. Ох, той хайка ли беше? Аз каква хайка водих една година. Та на един градски ловец му падна капата и като се трогна, свали си гамашите и ми вика: ао, бой това и ги носи, да живееш 1000 години. Па те излязоха. Банатска работа, такива у нас не можем намери. От тогава ми викат гамаша.
Я гледай ти. Зелено дърво. Откъде пък намери зелено дърво? Носи го чак от планината, ама бързам, защото ме е страх да не вземе да изсъхне по пътя. Чакай да го видим, де. Човек да види зелено дърво по той време не е никак малка работа. Как ще е малка? Сега да се прибиеш, няма да намериш зелено дърво. Но пък и да обърнеш гората, абе пак няма да намериш. По-скоро прасе ще намериш, но зелено дърво никога. Какво ще правиш с него? Ще го поседя в нашите гори, та и ние да си имаме зелено дърво. Като седете на прага на къщата и гледам как горите ни стават черни, си мисля дали един ден не може да се направи така, да горите да са все зелени. Нема начин. Нема начин да нема. Зато и си викам, ще отида горе по планините, ще донеса едно зелено дърво да го посъдя и да го гледам как се зеленее. Много е хубаво, като погледнеш гората, да видиш, че нещо в нея се зеленее. И да знаеш, че това е твоето зелено дърво. Че това, що е птица, все в него ще мъти. И това, дето всяка есен хвърчи на юг, вече няма да хвърчи на юг. Ами ще се остане при нас, при зеленото дърво. Ей, тъй си мисля, като седя на прага, и като помислих, и се взех в планина. Ще те прегази и няма да те забележи. Зато и народът се дръпна през две улици. Това са белите вълци от Турномагурели. Аз кога служих войник, една зима си идвам в отпуск, та оттам ги знам, па и те мене ме знаят. Та ви казвам, та едни преспи нощен беше, като гледам през преспите бели вълци. Изтеглям саблята, а саблята дзен... Когото можах съсекох, но то многотия, та почнах да се добирам до едно дърво. Ей, а? Тия парници! Това и че се приближават. Аз като седя горе в дървото и гледам, че по едно време право през преспите се носи бял вълк. Яхнал на бял кон. Викам си, тоя ще име Тартора. Стиснах силно съвета и се хвърлил върху коня право отгоре. Тартора се обръща към мене, а аз фръс със саблята. Та го разполових на две. И препущам право през преспите. Конят добър, як, като сприя се носи, а уния вълчи си прехапаха езиците от страх. Своя кон после сума години вози в кирия. Добре де, Иване, ама Тартурът на вълците откъде е взел коня? Е как откъде? Ами, че тия вълци, като са тръгнали чак от Турномагурели да дойдат у нас, си някъде по пътя са срещнали някой румънец с кон и са го изяли. Тартора тогава е взел коня за себе си, защото е бая път да го бие пеша. Румънецът па се не обади, после не си потърси конята, така си остана. Чекаш ти се обади, като се го изяли. Вижда, той не съм си сетил. Аз разбирам всичко. Само не разбирам. Що са бели тия вълци? И що? Щото лятно време ядат кукуруз. Като ядат кукуруз и козината им побелява. Добре да, Иване, ама защо не виждам никакви бели вълци? Ами, преспите бели, вълците и те бели. Как ще ги видиш? Аз пък веднъж видях пак там. Из другите народи, де? Върви човек и води подели си празна каишка. Каишката лаята се къса, а оня човек си пуши, значи, и се върви без да гледа каишката. Целият народ се струпа там да се звери. А аз също се струпах да се зверя и като се позвери гледам, че на края на каишката вързана една бълха.
Същинска балка и лайшо сила има. И знаете ли какво бе? Ми то не било балка, а куче. Всичко друго бях очаквал, ма че има куче, колкото една балка, да ми е казвал някой, няма да му повярвам. Ей, казвам ви, че като им гледам кучетата на другите народи, то на куче не прилича. На всичко друго прилича, само дето на куче не прилича. Ами как ще познаем тогава кое е куче и кое не е куче? Ами що ме вързано с каишка и го води човек, значи, че е куче. Абе, вас не ви ли хапе нещо? Абе, хапи ни. Как да ни не хапе? При мене нещо се е навряло в гамажите, ама не мога да го свалят диплес. Каква ще е та пралица, дето те хапе, бе? А, боже, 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 това са бълхи. Ай, откъде? Толкова много бълхи. Тия бълхи са кучешки. Крили са се в кучетата, като са разбрали, че кожите на кучета да изтиват, айде у нас на топло. Виждам, аз ще много жду. Кучешки са! Те, що нас нападнаха, ще нападна цялото село. И народ, и добитък, и всички. Още нападат, като са вече нападнали! Я чуйте, какво става в селото! Тя се видя, че като ни нападнаха и ни обявиха война, той ние трябва да ги нападне и да им обявим война. Е, че ще обявим, ще обявим. Ще обявяваме война, па да видим кой кого. А, строй се! Ебри! Сапей! Мила моя байка! Кона-кона, мила моя майка, мила моя Абе, забравих да те питам, какво ще правиш с тая умрала личица? Тя не е умряла, а само се преструва на умряла. Абе, Мигър, ти не си чувал, че лисицата обича да се преструва на умряла. Има си хас, аз да не съм чувал. Аз като ходих из другите народи, един разправяше, че отишъл с трабант за риба и напълнил целия багажник на трабанта. Абе, те не са като нас простите да отиде чужденецът с някаква си волска кола да лови риба. Чужденецът това го не обича. Той значи си пали трабанта и си пердаши с него където му скинде. И ако искаш да знаеш, той даже не ходи пеша да пикае. Ами пали трабанта и с него. Това съм го видял с очите си. Та, он е напълнил багажника, като се връща обратно, гледа, че нещо лежи на пътя и му клаксонира с клаксона. Ама онуй хиче не мърда, все едно, че е умряло и не чува никакъв клаксон. Слиза той на пътя и гледа. Умряла лисица. Разгиле, вика човека. С клаксона ли му вика? Как тъй с клаксона? Той ще го вика това на ум. Разгиле, вика, и риба хванах, и хожук жената намерих, и хвърли лисица в багажника. Пристига той и още отдалече се обажда с клаксона на жена си. Тя веднага излиза навън, пляска сърце и вика: «Мадонна мия!» И като погледнали в багажника: «Мадонна мия!» «Мамка мой прасе, нема го!» Викам си по едно време, ще викам. И почнах да викам. Събудих околията. По съседните села светнаха фенери. Народа се събира на тумби, а аз не спирам да мамя. Гъци, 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 гъци. После фенерите тръгнаха, покачиха се по баира, народа на околията иде към мене. Какво има? Пита народа на околията. А аз казвам: тъй, тъй, оная е сръбска парлица, дето получи два ордена за храброст. Знаем, вика народа на околията,
Изгуби се и го няма! Не може да бъде, казва околията и започва да мами заедно с мене. Гръци, гръци, гръци! Мамка му и прасе! Аби вие на къде, бре? Ние па ще се поприбиме с моя човек да спориме. Той спори с мен, аз споря с него, че тая лисица е умряла и че дириш човек да й удере кожата. Това, що е умрело, нали все на нас го дават да го дереме. А тя тая лисица не е умрела, ами само се преструва на умрела. Нигър не знаете, че лисицата обича да се преструва на умрела. Кой? Кой? Ние да не знаем! Че ние го това знаем, откакто сме се родили, нали Рамче веднъж беше събрал цяла каруца котли и тепси за халайдисване. И като халайдисаха всичкото, натовариха каруцата, та да откара той бакъра в селото. И като вървял, гледа на средата на пътя една умряла лисица. Късмет на циганката, че си топли кокалите с лисичи кожух, рекал Рамчо и фърлил лисицата при бакъра. Вървял, та стигнал насред село и послал да вика: «Айде, народе, да си получиш бакъро!» Кога Рамчо гледа в харуцата, ни бакър, ни лисица, ни нищо! Женоро вдига кобилици и иска да трепе Рамчо. Рамчо си пи главата си умруци и вика: «Главо, откъде ще намери сега главо на тоя народ бакъро? Уле ли главо ли главо и главо?» Добре, ама по това време дошло очето и вика на жените: «Анатема! Оставете човека! Той е праведен!» Щото е срещнал същия дявол, преоблечен като лисица, дето и аз го срещнах, кога возих данъка на енорията. И разказва очето как събрал данъко от енорията, натоварил догоре каруцата и тръгнал да го кара за митрополията. И като тръгнал, срещнал една умрела лисица, но нали е християнин и праведен, прекръстил лисицата, па после я хвърлил в каруцата върху данъка. И като стига митрополията, отиват с дядо владика да видят данъка и лисицата. Кога гледат в каруцата, ни данък, ни лисица, тя изяла данъка и дим да я няма. Дядо владика, казал очето, много съм грешен, дето повярвам на дявола преоблечен като лисица. Ако не бех повервал, нямаше да изяде данъка на цялата енория. Ние всички сме грешни, казал дядо владика, но има и от нас погрешни и му простил заблудата. И зато и ще дера живата, да не се бия после по главата. Ей, тая лисица не е умряла, а само се преструва на умряла. Дерея жива за назидание, защото ми изяде кокошките. И ако само някой посмее, още веднъж да ме попита какво ще правя с тая умрела лисица и ми разкаже как тя се преструва на умрела мамка му. Айде, чупка, айде измитай се. Или чакате да ми свиете кожата? Ние да свием кожата! Никогиш! По едно време околята ми вика: «Това прасе треба да е минало границата! Я от гръцко, я от турско!» Ако е минало в турско, нищо няма. Турчина свиня не еде. Ако е в турско, да. Ама ако е в гръцко, ще го изеде и помен няма да остане от него. И околята това ми каза и си отиде. А аз си тръгвам обратно. И изведнъж усещам, мамка му и прасе, свряло се вътре в мене. Свряло се, значи, и върти пърлицата си точно под лъжичката да ме гаделичка. Кога е влязло в мене, не знае. Само дано не ме изпорови, та да ми изгризе корена. Ако ми изгризе корена, свършено е с мене. Мамка му и прасе, прибирам се. А то пърлицата му с пърлица се заровило в кочината. Нига насреща ми, ни лук яло, ни лук мирисало. Брех, майка му стара! Брех, не, ами брех! Ще те убия! Скачам аз, а жена ми се хвърли отгоре ми. Жив да си, не убивай го! А на мен жена ми вика: «Лутли си, какво ти стана, ще ме убиеш тая пушка?» Жамата е мрачно животно, извиках. Горе ръцете, защото ще гърмя. Боже, кръсти се, жена ми, ще избягам при мама. Бягай, където ти видят очите, каза ми. Дигам пушката. Да видиш как бега жена. Бегата в устите и свирят като локомотив. Тя добре, че се хвърли. Иначе щех да го убия. Коя бе? Жена ми! Е, питам ви, не е ли мрачно животно жабата?
Верно е! Жабата е мрачно животно! Я да видим какво става. Майче, ще излезе някоя суматоха. Аз в суматоха не влизам. Ако суматохата е на едната страна, ти бегай на другата. Няма защо да ядеш по парата. Мамка мой прасе, не се трае повече. Тури главата в торбата и право в суматохата. Абе, че ще вляза и аз в тютюмахата. Ще вляза само да не обичам с главата в торбата. Малко така да се ориентирам, как така бе синтифа. Че нали дадоха интифа? Дадоха ли то да му се не види? Аз помисли, че още не са дали интифа. Пос маниер требе. Като влезеш без маниер в титомаката, веднага ще направиш лошо впечатление. Ние на маниер скоро няма се научим. Интифа, интифа. Но човек не знае, като влезе сух, да ни няма да излезе мокор от суматоха. И както слушам, тая тютюмаха не ще бъде ептен малка. Той кой знае кога ще свърши. Слушайте, в една суматоха не боже без знаме. Няма нищо по-хубаво това да се развява знамена и да се скандира. Ако аз бях началник на държавата, щях да наредя половината от държавата да скандира, а другата половина да размахва знамена, да ги развява. И ще излезем на първо място в света. Тък като станаха събитията, си викам Араламби, гледай да те не закачи суматохата и се набутай в града. А в града народ и скандират. Аз и пред църквата хорих и там скандират. Излезе попа и той скандира. И пред самата милиция ходих. Сам началникът ме попита, ти кой си? А аз викам, Араламби съм. Много Араламбиш, вика ми началникът, но не ме арестува. А пак аз я Араламбя, защото гледам да не ме фане тютюмахата. И не ме фана, а други ги фана. Араламбе не моя майката. Какво толкова сте се оклюмали? Тук настъпа една суматоха. Не можем да я видим още сметката. Я да я видим тая суматоха. Със зелено дърво не се влиза в суматоха. Защо да не се влиза? Аз ще влезе с него и даже ще го посъдя. Като стане голямо дърво, всички ще казват после, това дърво го съдиха, кога беше суматохата. Никой не вярваше, че ще се хване. Па то се хване и гледай какво голямо дърво стана. Не вярвам, Дип. Но щом се се запътил, да вървим заедно. Да запаля един тутун, па да взема да вървя и аз. Само че... Накъде? Да знаеш къде е тук пътя за тютюмахата. Направо карайте. После надясно. После наляво. И ще я намерите. Сполай! Абе, вие що си не правите суматохи, както народа си ги прави от памти века? Що се така делите от народното? Иди да знам, що така се делиме от народното. Ти знаеш ли? Зато и че народът е измислил само простите суматохи. А светът вече не се задоволява с прости суматохи, ами се развива, напредва и прави такива едни съветовни тютюмахи и авантюри. Ние сме си по простите работи. Айде да вървим, да вървим, айде. Баба ми фаронката казваше, ако ти не вържеш нещо с една тютюмаха, тютюмахата тебе ще върже. Зато и ще гледаш добре, кое става за връзване и кое не. Ти от мене само искай да гледам кое става и кое не става за връзване. Суматоха до сега без нас не е ставала. Тонке, хайде! Стига си преживела! Тук е радио. Ейна, и микрофони. Кажете бе, другари! Аз, Крук!
крокодили сте. Откъде, накъде, той ще ми вика на мене, че съм крокодил. 5 деца ми е направил Господ да го убие. 5 деца ми е направил и 5 съм ги отгледала. А той ще ми вика на мене, крокодил. Това, що е кръчма, аз не знае, другари. Веднъж само на панаир, къде ме е водил, да ми купи едни гащи. Забрява ми ги купи с дантели, Господ да го убие. Хвърли ги да нема окото ми, да ги види, ако ще и света да се преобърне. А он ще ми купува на мене дантели. Виделе некъде, виделе некъде, Господ да го убие. Виделе, ама не ще да признае. Пас ми изкара мене крокодил. Море ще късам и ще хвърлям. Стига си мучала, Господ, да те убие тебе. Дето само чакаш да пощеклаш, да се забиеш горите. Не може така, крокодили. Не се трае и не се трае. Няма вече къде повече. Дай вика катраницата да смажа колата. И къде е, питам, кого ще се влачиш сега? Ще отиде вика за риба. Отиде и се не виде. По едно време гледам, че се виде. Ела, кроки, да видиш какво ти карам. Цяла кола риба ти карам. И една лисица за кожух. Я стичам да му отворя портата, а кога гледам, ни лисица, ни риба, ни нищо, а само подбив. И не стига това, ами на той отгоре и крокодил ти изказва. Като дойде испанската муха, отиде да бисри, що е това испанска муха. Господ да й убие мухата. Че каква ще е тая муха? Муха! Ама на моя му влезе в главата и е седнал сега държавата да оправя. Той седи и оправя държавата, а като не може да оправи, мене ме изкарва крокодил. Сега някаква друга муха му е влезла в главата. Не може така, крокодили! Стига толкова! Не се търпи повече! Не се търпи! Е, гадко сме хората. Голямо аралам бе не беше. Аз такава гигантска суматоха не бех виждал. Есенес, ние ходихме на една друга суматоха. Да ви кажа ли сега, то и на суматоха не приличаше. Да се засилиш повечко и ще я прескочиш. А тая беше бая гигантска. Щом се появи суматохата, си викам. Глигоре, викаме той Глигор, дали го някъде жаба прегази или го жена срещна? Не, жаба не може прегази. А ако жена срещна, ще я прегазя. Аз нали, щом се появи суматохата, си викам, ще я прегазя и пак сух ще изляза. Като вървя по-нататък, гледам в ливадата едно от тия странно летящи тела, дето са като чинии, паднало до една купа сено. Айде, бе! Айде, да! Айде към него! И кога гледам, то е едно странно легнало тяло, голо. Машко или женско? Женско! Лежи си тялото, както е голо до купата в ливадата и чака, за да влезе във връзка с някого. Ами ти трябваше да опиташ някак с известен маниер да влезеш във връзка с него. Аз се опитах, де! И влязох. Бая време подържахме връзката и те, както държа връзката,
Нещо ме удря по главата. Гледам, насреща стои жена ми. Айде, леви, катя и после си скубе косите. Господа те убие и не знам що си. Чакай, вика ми, какъв е той рев? Що е това пищене? Не виждаш ли, че той беше от уния странно летящи тела, дето ги писаха вестниците? Ама жената не иска да вярва, щото не е чела вестника. Жена вестник чете ли? Тя и да чете, нема да повярва на вестника. Не, не, не са жените грамотни като нас, така като прочитат вестника да му повярват. И моята не вярва, така и така викам, а тя не вярва. Като взема едно дърво, пък като постъп, той тялото ще ви станете само на тела. Та докато ме беси. Беси ме, истина ви казвам, и правихме с нея малко суматоха в диваната, ама беше дребна работа. Кога я свършихме, гледам, то и вие сте свършили. Абе ти, нас ни дай суматохи да свършваме. Тъй като гледам, Григоре, пак си имал късмет, че си успял да влезеш във връзка с чинията. Абе човек, като има късмет, има го. Моя късмет не работи. Седи сигурно някъде като рязан турчин, пуши и не си мръда пръста. А като гледам някой, късмета им ще се изпотрепе от работа. Набутат някого в дупка, пък го затрупат отгоре, а късмета веднага отива, разбишква всичко и измъква човека от дупката. Друг в затвора ще го натикат, ей тъй за трешетките. Късмета му прочи и там отива и го изважда. Ей, като гледам някой на човек, даже не мяза нуна. Късмета му работи, тук ще отиде, там ще отиде, в странство ще иде, по центъра ще го изтеглят, инкасатор ли нещо там, ще го направят, заседател ли нещо. От късмета ето, от шансата. От късмета, от късмета, от шанса. Братя, лисицата ми е няма. Бри. Ами, че ти не разбрали, бе, дръвник, че лисицата обича да се преструва на умряла. Всичко това ти го казах милиарда пъти, ама то на прост човек и делили пъти да му го кажеш, пак няма да го сприеме. Ами, че та твоята глава не е глава, ами е некоя тиква, бе. Ти не разбрали, бе, тиквеник с тиквеник. Че какъв си ти, та ще ми казваш на мене и на къл се ме учиш отгоре. Тиквеник, той ще ме учи. Млък, бе! Ти млък, той ще ме учи мене. Че лисицата не е умряла, а само се преструва на умряла. Млък! Чакайте. Не дейте така. Вие както се хванахте за гушите, ще вземем да станем за смях на околията. Ще има да не разнасят, че сме се изпотрепали за някаква си лисица. Ма защо ще ме учи той ме? Братя! Гамашите ми ги няма! Бри! То това човек не може да го задигне! То това може да го задигне само тютюмахата! Как няма да изчезнат такава суматоха гамаш? То човек ще изчезне, такво остава за един гамаш! Купуваш ли си? Купуваш ли тоя гамаш? Разгиле, ти излязал късмета, купи тоя гамаш! Ал живо, че ни благословиш, банатска работа! Братя! Шушлека ми го няма! Ай да му се не види, отиде ми шушлека! Купуваш ли си? Купуваш ли този шляк? Защо ми са тези парцали? Парцали! Това е най-чиста стока, най-фина материя! Банатска работа! Пак не може да сказа! Ще ме учи той мене! Че кой е той? Тиквеник! Я ти, Лило, си поприбери араламбенето. Да чуем малцинството какво ще кажа. Кое е малцинство? Ние да сме малцинство. Чакайте! Нема чакайте! Млък! Та да можете вие да си вторите устата. Те такива усти като вашите всеки ден не се срещат. Метър човек, 2 метра уста. Съм къде ще ни сме глупаци, така ще насиниме. Че не можеш да си седнеш на задника, не можеш. Абе, това по света има ли го? И в другите народи го има, както и у нас го има. Мигър не сме виждали някой, дето говорум е толкова голем, че по никой начин не можеш да му затвориш устата. Аралам, бе, не моя майка. А, тук ние сме бая напреднали. Не мога да кажа, че другите народи са по-напреднали, та да ги те първа догонваме. А, си догонваме. Като гледам, май те ще ни догонват нас. А, те са изпотрошили краката да ни догонват. Юруш, викат народите.
Юруш, да ги догонваме в Араламбенето. На тия калейн като на пиле. Ама Араламбенето им голямо. Ей! Какво ей? С малкото акъл не можеш да прикриеш Араламбенето. Можеш ли, примерно, с едно ей такво с парче да си прикриеш голотията? Той човекът се орли, ама от сам като прикрие то пък задницата на мисълта си вижда. Не е лесна работа. Аз ще ви кажа сега да знаете, че говорът е също като лисицата, дето се преструва на умрял. Ти, Сараламбенето, се преструва и на умрял, па нека другите си бият главите да решават умрял ли си или само се преструваш на умрял. Добре, съм казал, че ще се преструвам на умрял. Ами ако седнат да ме дерат? Като седнат да те дерат, ще разделиш тогава работата на две. Или ще употребяваш само мисълта си без Араламбене, или само Араламбенето си ще употребяваш без мисъл. Айде, увитайте се! Пашкал съм, бе! Брей! Кой откъде дойде и Араламби? То от той Араламбене не можеш да си кажеш своето Араламбене! Ами ние не сме се събрали тук да се отекчаваме, а да се възпитаваме и поучаваме, да се облагородяваме. Разбрахте ли? Добре, де! Какво толкова? Да ще го проумеете, бре! И къде ходиш, бе? Суматохата ми уби зеленото дърво и то остана да лежи там. Изсъхнало. И почерняло. Като минавах сега, гледам, че дървоядите побързали да се набутат в него и всеки дървоядец дълбае и скърца. Как виждат стъмното, къде точно трябва да се дълбае, не знае. Дървоядска работа. Дай на нея в тъмното да дълбае. Много ми стана мъчно. Взех се пак в планината. Трето дърво вече свалям от там и ще го засъдя. Нито на дървоядите ще го оставя, нито пък суматохата ще може да го убие. Защото го вързах за себе си. И то ще загине, само ако аз загина. Чуй, дърво, ще живее в нашите гори и зиме. И кога някой погледне отправя на къщата през въртуната, ще види как дървото се зеленее. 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 Де е това щастие? Де е твоя късмет? Радиотеатърът представи Суматоха от Йордан Радичков. Ролите изпълниха Стоянка Мотафова, Антон Радичев, Васил Михайлов, Никола Анастасов, Кирил Кавадарков, Богдан Глишев, Васил Попов, Борис Луканов, Стефан Мавродиев, Иван Петрушинов, Марин Янев. Радиовариант и постановка Асен Шопов. Редактор Майя Бениш. Музикално оформление Пламен Петров. Звукови ефекти Силвия Гочева. Екип в студиото Живко Марев, Христофор Стоянов, Никола Великов.